Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме заедно в моята кухня и отново ще сготвим нещо вкусно. Днес ще правим пача. Пача два вида. Единия вид ще бъде супа, а другия вид ще бъде колбас. Какво ще ни трябва за тази пача? Разбира се, задължителните неща, това са свински крака, свински опашки, свински уши. Месо от свинска глава. Аз малко ще променя рецептата, защото заради колбаса искам да има повече месо, по-истинско месо и по-малко такова от главата, за да е по-вкусно. И по тази причина, вместо месо от главата, имам месо, така нареченото от закола, което от около врата на прасето, което смятам, че е много подходящо. И вижте, останало има четина. Това черното е всъщност опърлено, обаче не е доопърлено. Затова е хубаво да имате такава горелка, за да може да ги опърлите допълнително, да няма никакви косми след това да ги остържите. Опашки ли ще бъдат, крака, уши, без значение, трябва хубаво да се опърлят и да се почистят преди да ги сложим да врат. Така, другото, помощните продукти, които ни трябват: 2 глави лук, 1 глава чесън, черен пипер, червен пипер и сол. Общо взето подправките са сравнително малко. Сега трябва да опърлим опашките, ушите и краката, което не е опърлено от тях, след което ги слагаме в парната тенджера да врат и като врат продължаваме нататък. В рубриката забравих да ви покажа, това е свинско шкембе, в което ще напълним пачата под формата на колбас. И така, искам пак да ви обърна внимание, погледнете, с една горелка трябва много добре да опърлите, където има останала четина, акуратно по всички части, да не остане нищо. След това с един нож изтъргвате, измивате и слагате да се вари. Ето, скъпи приятели, вижте как добре почистено, излъскано, какво беличка стана опашката. Така трябва да ги изчисти, да няма никакви косми и всичко да е чистичко. Как изглеждат сварените вече крачета, опашки и месото от закола. Колко бульон, колко супа има останала. Сега ще изчакаме да изстинат. Ще отделим месото от костите. Ще отделим излишната мазнина и продължаваме нататък. Ето какво месо извадихме от опашките и от крачетата. Сега ще добавим другото сварено месо от закола. Ще го измерим, ще сложим колкото подправки трябва и ще пълним шкембето. И така, скъпи приятели, вече месото, виждате, е готово, накълцано. Вече може да му сложим солта и подправките и да го забъркаме. Измерихме точно солта. Слагаме черния пипер. Ако не съм ви казал, сега е момента да ви кажа, че пачата по принцип се яде люта и се слагат люти чушки. Аз имам тук едни малки люти чушки, много дребнички, но страшно люти. Тези 3 мини чушчици са в състояние да улютат страхотно цялата смес. Тя ще ги смеса заедно с тази суха кълцана чушка, защото е прекалено едра. И чесъна ще го изтискаме в сместа. И така стигнахме до напълването на шкембето. Сместа е готова. В шкембето има една голяма дупка, откъдето е изчистено и измито, и започваме да го пълним. Мезето ще напълним в шкембето. Има рима. Така си спомням, преди много години, преди демокрацията, имаше доста шкембеджийници из София и имаше една шкембеджийница, в която често след купони ходихме сутрин да ядем шкембе. И пристигаме в ранни зори, никой нямаше в шкембеджийницата, само човека там имаше по принцип само 1-2 човека обслужващ персонал, и казвам на продавача: може ли да ми дадете едно шкембе? И той вика: шкембе няма. Добре, питам: а какво имате? И той ми отговаря: пачучко, батко, пачичка. И така си хапвахме пача. Като няма шкембе, пачата беше заместител на шкембето. Тя по принцип не е по-лоша, но е по-различна. Сега ще напълним шкембето, ще го зашием
и продължаваме нататък. Така шкембето напълнихме, оставихме малко пачата за супата. Ще правим две в едно. И мезе, и супа ще имаме. И сега го слагаме отстрани, това, което е за супата, да продължи да си вари в бульона. Слагаме супата на котлона да вари още около 40 минути. Шкембето да се стегне, да уври. След което ще го извадим от бульона шкембето и ще го натиснем на една дъска да се отседи излишната влага до сутринта да стегне. После ще го опитаме. Скъпи приятели, забравих да ви кажа, че в бульона трябва да се сложи лук, който бяхме приготвили. Една-две глави лук, нарязани на големи парчета на 4. Те ще направят по-лек бульона и ако има някакви миризми, лука ще ги обере. Ето ни на другия ден при нашата пача. Извадихме мезето, колбаса, така да го наречем, което вече изстива в хладилника. Отново отделихме излишната мазнина от супата, а сега ще я застроим с мляко. По принцип, сигурно знаете, че пачата трябва да бъде бяла. Сега тук при нас няма да бъде идеално бяла, не заради друго, ами защото имаме месо. Нямаме само крака, уши, опашки, такива неща, а имаме и месо, което малко или повече дава своя свят. Ето вижте, така изглежда супата готова. И ще забележете, не е мазна, има месце, има всичко. Тя се подправя като шкембе чорба и много е вкусна. Друго, което искам да ви кажа, че част от супата преди около 1 час сипах в една малка купичка, която в хладилника да се стегне и ще направим от пачата и аспик. И така, скъпи приятели, дойде часът на истината, наречен дегустация. Пред нас са не един, не два, а 3 продукта, 3 начина за консумация на пача. Това си е направо да го наречеме 3 в 1. Така, почваме да дегустираме поред. Така, първо ще сложим от супата в чинийка. Ето е супата, тя може допълнително да се подправи, който каквото обича, примерно още черен пипер, малко сол или лют пипер, кой каквото иска, кой каквото обича. Така, сега е момента да пробваме. Искам да ви кажа, че нямам забележки. Вижте, вътре плуват месца, мазнинки, всичко има. Червен пипер, вижте, че не е прекалено мазна, има достатъчна плътност, мисля, че е наред. Просто това е една страхотна супа пача. Ето още нещо да ви покажа. Така, сега ще дегустираме втория продукт от нашата пача. Това е, вижте колко плътно, това е едно парче аспик, което трябва да подправим и да опитаме. Сложихме го в хладилника да стегне, вижте колко добре се желира. Сега ще му сложим отгоре малко сос от нар, сложим малко сол, защото не е достатъчно. Опитах солено, малко черен пипер, така, и вече може да отрежем парченце и да го опитаме. Ето, погледнете вътре. Месца, мазнинки, подправки, всичко се вижда, всичко има. Просто е добро. Сега да го видим как е на вкус. Искам да ви кажа за любителите на желирани продукти, желирани меса. Това ще бъде нещо много добро. На мен също ми харесва. Така че това е другия вариант на пачата. Желирано мезе. За ракия, за водка, за вино, за всичко става. И така, ето го продукта от пачата номер 3. Но не на последно, не на трето място. Това е колбаса, който получихме от пача. Както виждате, този колбас пача, да го наречем, при печенето има при варенето има малък дефект, просто се отворило мястото, където беше завързан, но това не променя нищо. Така, искам да ви покажа какво има вътре. Ето вижте, месо, сланинки, мазнинки, всичко каквото трябва да има в една пача. Погледнете.
Така, сега да го опитаме на вкус. Между другото, който иска, може да махне обвивката от чикембе, който иска, може да консумира с нея, кой както си желае. Искам да ви кажа, че просто е супер. Страхотно. Това е просто нещо, едно зимно, един зимен колбас, зимно ястие, както иска да ви го кажете, което е невероятно вкусно. Не се прави трудно. Препоръчвам ви го. Страхотно е. Който се направи такова нещо, ще остане много доволен. Ако ви е харесало видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. От мен всичко хубаво. Бъдете здрави!